Поход в планината. Моето любимо нещо и зареждащо на душата ми. Калинка по пътя и минаване през топлата гора, слънцето, което ме огрява и ме зарежда, и незабравимата вода на корита, която утоли жаждата ми, напои ме, изчисти ме, пречисти ме. Това е планинската вода. Прекрасните вековни дървета и магичната гора. Толкова щастлива бях и толкова се заредих по голямото изкачване, всичките билки, мащерка, пеперуди, дори боровинки и по пътя, които бяха толкова вкусни и отолиха жаждата и глада. Продължаваме напред, нагоре, удивителната гледка на Мазалат. Доста камъни имаше по пътя, доста малки пътечки в гората, но беше толкова хубаво и забавно и наистина се заредих. Обожавам да гледам мравките как се трудят и мравуняците. Още много гори минахме и прекрасните гледки на слънцето. Изключително много големи камъни. И ето, най-накрая стигнахме до върха, където се вижда тази невероятна гледка на Балкана, Централен Балкан. Това е, което просто изпълва душата ми. Най-пречистващото, най-зареждащо нещо, което ти се чувстваш просто едно цяло с всичко толкова величествено, толкова пречистващо самата зеленина, Балкана, въздуха, билките, пчелите, такава чистота. Обожавам да се свързвам с земята, да ходя боса, да снимам всички пчелички и цветенца и да попивам с очите си тази невероятна красота. И пак да хващам тънката пътека